Здравейте на всички! Вчера след клипа ми за родителите, това дали пречат в развитието на децата си, имаше доста полемики в коментарите отдолу, но аз съм радостен, защото така се ражда истината в спора. А и също така не съм искал да убия никой родител, разбира се, като повечето са ми приятели. Просто исках да дам мнение и някои от тях да се замислят. Но едно нещо ми направи доста така интересно впечатление. Имаше един от коментиращите, който така попита да съм кажал кой отбор в България може да се издържа от трансфери и че не се работи правилно. Да, със сигурност някъде не се работи правилно, но снощи така постоях доста дълго време, отделих, за да извадя няколко от основните трансфера последните години, които със сигурност могат да издържат една школа. Вече дали парите отиват в школата, дали отиват в развитието на таланти, това няма как да го знам, но знам, че България може да изкарва добри деца в чужбина. След това вече какво се случва, къде се чупят нещата, там не мога да кажа. Затова сега набързо ще ви дам няколко примера с играчи последните години, юноши, които са излезнали в чужбина. Записал съм си ги да не се объркам, така че ме извините, ако гледам в компютъра. Значи първият пример, който е много така пресен и интересен, е на Полендаков от септември, който отиде в Шефилд Уензи. Сумата е 600 000 евро. Така, това е първия. Отиваме на Валери Владимиров от Ботев Пловдив в Милан. Необявена сума, но най-вероятно няма да е под 70 000 евро. Той в момента играе в Милан Next Generation. Има повиквателно за първия отбор тази година за Купата на Италия. Нашия любимец Папазов, Димитър Папазов, от Ботев в Болония 400 000 евро, като има и клауза в договора за приятелски матч между Болония и мъжкия отбор на Болония и Ботев, който трябва скоро да се състои. Отиваме на един много интересен трансфер. Борислав Пенков от частната школа Звездичка, 70 000 евро. Вижте, че малките школи могат да произвеждат добри играчи. Вратаря на септември Андреев, който отиде в Жерона за 70 000 евро. Алекс Божев от ЦСКА 1948 в Славия Прага за 1 милион евро. Отиваме на по-стари трансфери. Петко Христов от Славия в Фиорентина за 1 700 000 евро. Димо Кръстев от Нефтохимик в Фиорентина за 150 000 евро. Иван Андонов от Левския Фиорентина, тук не е обявен трансфер, но минимум е 70 000. Смъркалев от Ботев в Вердер Бремен 130 000 евро, младият талант вратар. Атанаски Хайов от Левски в Рома не е обявен трансфер, сега в момента е в Калери, но със сигурност не по-малко от 70 000.